Как ще играе срещу тях след последващия кръг? С голямо желание да вкарам гол. Искаш да вкараш гол? Разбира се. Кой не те, кога напусна отбора? Кой тренер не ти даде шанс? Кой беше старши тренер? Стойчо Младенов беше тогава старши тренер на отбора. Тренирах. Взимаше те в... Аз постоянно тренирах с мъжки отбор, но не ми даваше шансове. Нито попадах в групата на отбора, нито влизах в мачовете. В контролите почти не взимах участие. Само тренирах с тях. И си играх мачовете с моя набор. Доста такива момчета като теб, които не показаха смелост и натръгнаха да търсят предизвикателства в провинцията, като че ли приключиха с футбол. Имаше няколко други футболисти, които си чертаяха светло бъдеще и ги няма вече на картата. Ами то вече си е до характера това. Трябва да си способен, както той каза, да се отделиш от всичко и да отидеш в град, който никой не познаваш. Аз в Русе, като отидох миналата година, познавах само едно момче. Беше в школата на ЦСКА. И вече година и половина по-късно всичките сме приятели, сме страшен колектив. Така че трябва да имаш и характер, нали, да отидеш на друго място непознато, да си гониш целите.